кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Общински съвет Сандански ще заседава утре. В проекта за дневен ред са включени 48 предложения, сред които има едно върнато за преразглеждане решение. Какви са предложенията, коментира пред нас председателят Георги Батев. По-съществените са точка номер 4 с входящ номер 40 от 11 януари 2024 година. Това е едно предложение от мен като председател на Общински съвет Сандански относно откриване на процедура по избор на управител на Общинското дружество Стройкомтранс ЕООД. Както знаете, известно ви е, че в предходния мандат имаше отново процедура по избор на управител на Стройкомтранс. Тогава управител на дружеството не бе избран. С оглед на това възложихме на кмета с анекс да удължи срока на договора, като той избере временно изпълняващ длъжността управител. Тогава мисля, че в решението на Общински съвет конкретизирахме временно изпълняващ длъжността управител да бъде управителя, който бе към този момент и който е към настоящия момент, а именно госпожа Спаска Дамбова. С оглед на това, че срокът на анекса изтича, мисля, че април месец, аз съм входирал предложение до колегите от Общински съвет относно откриване на процедура. Принципно, по действащата ни наредба, трябва да определим временна комисия от 7 члена, която комисия да проведе изцяло процедурата по избор на управител на Стройкомтранс, и в последствие, след провеждане на процедурата, се внася за гласуване за заседание на Общински съвет Сандански, като на самото заседание вече Общински съвет, след изслушване на кандидатите или кандидата, трябва да реши реално кой от кандидатите да бъде избран за управител на дружеството. В дневния ред на утрешното заседание ще бъдат обсъдени и предложенията за удостояване на трима души с високи спортни постижения в областта на плуването със званието почетен гражданин. Това са Николай Вакареев, Петър Мицин и Венцислав Айдарски. Друго по-важно от дневния ред, което председателят открои пред нас, е предложението на кмета Атанас Стоянов за кандидатстване с проектно предложение реконструкция на детски ясли Обич по програма изграждане, пристрояване, надстрояване и реконструкция на детски ясли и детски градини и училища на Министерството на образованието и науката. Проектът е на обща стойност 1 248 086 лева и 78 стотинки, като важно е да се отбележи, че това представлява 100% безвъзмезна финансова помощ, така че в прерогативите и това, което се иска от Общински съвет, е реално само да одобрим Община Сандански да кандидатства с това проектно предложение по тази програма. Още нещо, което като материал и като точка считам, че е важно и следва да обърна внимание на него, е точка номер 15, входящ номер 45, отново едно предложение, точка номер 56 от 12.1.2024, отново предложение от Атанас Стоянов, относно искане за удължаване срока за погасяване на главницата по договор за кредит за изпълнението на одобрен проект. Става въпрос за външното изкуствено осветление на община Сандански, като тук искам да вметна само, че вида на дълга е краткосрочен дълг, поет с договор за общински заем, и трябва да го променим. Реално Общински съвет трябва да промени свое предходно решение, взето през предходния мандат 22-а година, като в точка 1 вида на дълга се променя на дългосрочен дълг, а не краткосрочен, поет с договор за общински заем, и текста до 12 месеца считано от датата на подписване на договор за кредит се заменя с текст до 25.06.2024 година, като предходният срок е бил 25 януари 2024 година, като във връзка с неяснота по дата на верификацията на средствата по окончателните плащания и с оглед на това, че Общинска администрация Сандански не би желала да попадне в ситуация на финансова невъзможност, поради това от Общинска администрация са депозирали предложение до нас с оглед удължаване срока на кредита по договора. Очаквайте в утрешната ни емисия и репортаж за взетите решения на редовното заседание. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.